Здравейте и добре дошли отново. Тази седмица ще ви разкажа за подготовката за първият ми полумаратон, който едва след няколко дни. Общо взето с бягането започнах преди няколко години, като не можех да избягам и 100 метра. С годините всъщност се влюбих в бягането, започнах да бягам по-добре. Миналата година избягах първите си 10 км. За съжаление, както с повечето ми други хобита, с това също не успявам да бъда постоянна, колкото ми се иска. И затова реших перфектният начин да стана постоянна в нещо и да започна да го практикувам, е да си поставя някаква цел в тази посока и съответно да се запиша за нещо, което да ми дава крайен срок. Тогава видях всъщност, че ще има събитие София Халф Маратон, което беше перфектно за моите амбиции и за това да почна да бягам отново. Сега ще ви покажа как протече последната седмица подготовка за първият ми полумаратон. Как ми протича подготовката за полумаратона? Вчера тренирах крака, днес съм с мускулна треска и много боли. И аз направо след малко трябва да излежа да отключа. Здравейте, отивам да бягам. И то на най-дългото ми бягане в момента. Тук ще завърших 10 км и си бих личния рекорд. Съм супер горда. И това без почти никаква подготовка. Браво! Мило бебе шорче. Аз и пълните ни беби. Тук ще сбивахме 16 км. Здравейте, пак съм аз. Тук ще завърших най-дългото си бягане в живота до сега. Много добре се чувствам. В началото на седмицата, когато бягах, преди факта, че цяла седмица преди това не бях тичала, едва направих 2 пъти по 3 км. Бе от най-ужасните ми излизания да бягам до момента. Въобще нямах никаква надежда, че ще мога да избягам тези 21 км, честно казано. Вчера излязох да потичам, почувствах се по-добре. Сега доста по-добре се чувствах. Успях да направя 21... Това е за другата седмица. Так да направя 16 км за час и 40 минути някъде. Не, че времето има значение, но пък на 10 км си бих собствения рекорд, което е вау. Здравейте! Събота е и аз отивам да си взема стартър пака и номера. И супер много се вълнувам. Нещо почвам да ви хваща притеснението. Тръгнала съм да си взема номера. Направих една обиколка на Света неделя. Обърках пътя естествено, защото мислех, че друга да трябва да отида. И сега май съм в тази посока. Но първо исках да си завърша 4 км. И сега отивам да видим. Ще намеря мястото. Окей, нямам идея откъде минавам, какво правя. Мислех си, че съм на едно място. Казах, че съм на друго. Някой се чудите как съм оцелява вече почти 30 години, така не сте само вие. Окей, nevermind. Обърках се, че съм объркала пътя и ще се разхождам из София в това състояние. Вижте колко е красиво. В центъра е хубаво.
След това си видяхме сивето и след бърза фотосесия на този гълъб отидохме да пием по едно кафе, а после се прибрах да си почивам и да се подготвям за големия ден. Сега ви оставим още малко радио от изминалата седмица и ще се видим отново на маратона. Да видим дали ще успея да го завърша. Чао!